Как да ми се отразява? В началото така беше доста трудно. В смисъл такъв, че нямах този навик да отивам на работа и да върша неща, които до този момент не съм ги вършил. Аз съм карал някой да ги върши, защото навсякъде, където съм бил, всеки един клуб, аз съм поставял условие, че не от мен е само собственика и никой друг. Всичко останало е под мен и той е помощен персонал. Аз така съм го приемал. И винаги съм давал задачи на хора, които да изпълняват и да вършат работа. Сега в момента, естествено, вече почнах да свиквам. Имаше ли момент, в който имаше възможност всъщност да застанете начало на отбора? Двама треньори напуснаха, в крайна сметка отбора доигра сезона с трети наставник, но... Не, в отбора съм нямал такава възможност, нито съм искал да имам такава възможност, нито е съществувала такава възможност. И имах през това време две предложения, които отхвърлих, защото бях твърдо решен в решението, което взех да се откажа от тренерството, да го спазя и го спазвам на този момент.